ти си нямам свидетел на всичко. Сега ще преправя гласа. Sorry. It's not allowed without asking to do a video. Just okay, I'm just vlogging, bro. No, no, it's okay, but it's not allowed in Vienna. Просто, брат, в момента както виждате съм в Виена, това е хубаво, че така продължавам линията с епизоди от този град. Виждате, че явно дамата от епизода с интуицията не ме е отхвърлила. Даже не да бъде в канала Чефо на граждански договор. Сега тя ще снима, няма да говори нищо и ще ме води в най-хубавите така величествени места в този иначе така приятен и любопитен град. Нали така? В момента съм на улица Кертнерштрасе, която е една от най-оживените зони тук в града. От 1974 е официално пешеходна зона с бутици, с кафенета, а е баш като Витошка като цяло. Почти! Направо същото. И в една от малките пресечки тук на тази централна главна улица има и най-старото кафе в Виена, Хавелка, от 1945. Също един много любопитен, много важен факт. Ето как изглежда и кафето отвън. Братче, едем ли бурста ли? 9.30 в евро, около 20 лева за това. Какво е това, бе? Как може? Един от най-важните обекти тук на централната улица е катедралата Свети Стефан и сегашният си готически стил тя придобива през 1511 година. Покривът на катедралата, който се вижда от тук, е внушителните 111 метра. Ама то всички снимат вътре, бе. Абсолютно всички снимат. Excuse me, how much is the price? Two rounds, the small one in the center of city, 55 euro, 20 minutes together. Huh? Uh-huh. And the big one, 40 minutes, 80. The big one. Yes, let's go. Hi, let's go. Enough. 55 евро, така около 100 лева, ако искаш така, за по една каретка. В началото на търговската улица Кертнерштрасе се намира Виенската държавна опера в момента срещу светлината. Виенската държавна опера е официално открита през 1869 година. За съжаление, по време на Втората световна война, част от нея пострадва, така поразрушават я, но малко по-късно е възстановена. Сега от тук много не се вижда добре, затова отиваме до едно специално място, от което ще ви блесне цялата. Ето така изглежда Виенската опера от музея Албертина. А точно до Виенската опера е супер известното кафе, ето там, кафе Моцарт. Ей, брате, аз си направя някаква хубава снимка пред камерата. Сега вървим към Ратхауса, кметството на Виена. Около него са направили много интересна дълга пързалка, която буквално опасва целия парк във всякакви форми. Пътечки, квадрати, правоъгълници. Общо взето буквално не мога да се добера до кметството, защото тук има и базар, и музика, и отново бурстове. Но ето така изглежда по-отблизо. Това е максималното разстояние, на което можем да се приближим до Ратхауса заради пързалката зад мен, както виждате. Построено е кметството на Виена по време на нашите освободителни борби, така в края на 19 век, в неоготически стил. Аз направо като го видя веднага, си казвам, това е неоготика от всякъде. Точно като на Московска 33. Също. Стигнахме и до един от най-известните паркове в Виена, така наречения Пратер. Всъщност това е името на целия парк. А увеселителният парк се казва конкретно Вурстелпратер. Почти нищо не работи сега февруари месец, хората са малко, но въпреки това ще разгледаме някои от атракциите.
Ето го и прословутото виенско колело на пратера с кабинките вътре. Като гледам така, поне едно 30-40 души може да си влязат вътре от всякъде. 12 евро? Поносимо, бе. Така вече тук са местата, където окончателно може да остане лошо на човек по няколко причини. Ето това нещо със сигурност не искам да си го позволявам никога през живота си, само искам да избягам, за да ви го покажа. Това поне има 100 метра, просто може да видите тук на пратера определено си играят на дребно. Не, благодаря. Не благодаря. Не благодаря. Не благодаря. Искаш ли да те кача на въртележките? Чакай. Че ме изпреварих. Тиха музика и малък Джеймсън, Владо Кузов и Майкъл Джексън. Госпожо, пази си детето, защото съм от агенция за крила на тупето. Абе, не мога повярвам, това не може да е съдържание. Това в момента не е съдържание, човек, това е ужасно тъпо. Как въобще го снимаме, разбираш ли? Помахаш ти. Това е един истински репортер на Българската национална телевизия. Той не е инфантилен, в никакъв случай. Не. Тук не трябваше да правиш така. Не, никак не трябваше, това беше БДТ. И между другото, стигнахме и до дворецът Белведере, който е бароков дворцов комплекс, построен през 1721-22 година. Между другото, от италиански Белведере буквално значи красива гледка. Комплексът е изграден от две части, горно и долно Белведере. Аналогията с горна и долна Оряховица няма да е много уместна, но както тук, така и при Оряховиците, горното Белведере е по-голямо от долното Белведере. Сега ще го видим малко по-отблизо. Та така, преди да се е мръкнал, да ви доразкажа и за горното Белведере, което е точно тук зад мен. Всъщност това представлява картинна галерия, която съхранява една от най-големите колекции на платна на големия австрийски художник Густав Климт. И между другото, още един любопитен факт е, че тук през 1941 година министър-председателят на България Богдан Филов подписва присъединяването на България към тристранния пакт през Втората световна война. И трябва да се научи оператора никога не говори. Ясен ли съм? Това беше от Виена Брът. Ако ти е харесал епизода, може да цъкнеш един лайк, цъкнеш един апка, сабскрайб за подпомагане на малкия влогърски бизнес на България. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, моите екскурзии винаги ще бъдат за вашия кеф, ако въобще това на някого му е пукало. Така че последвайте ме в социалните мрежи. И ако са ви харесали операторските качества на моя австрийски оператор, напишете го в коментарите, за да може този оператор да мине и пред камера за следващ клип. Мерси.